За да не помислят мъжа на домакинята, че има пожар. След това ще му замерише сладко, значи слагаме 300 грама захар и 150 грама орехи. Ако случайно това количество крокан остане, може да си се изхрупка, докато се чака тортата да стане. А пък ако случайно се изхруска, можем да го запазим в буркан. Абсолютно, за други десерти, кремове. Да, върху кремове особено. Универсална добавка за, мисля, почти всички сладкища. Дори за баклава може да се използва, да се поръси. И в момента, в който тотално се разтопи захарта, орехите вече потъват в нея, намазваме сеченията с масло задължително и изливаме крокана в нея. Така той ще се отлепи много по-лесно. След което, като изстине, го смиламе, счупваме в хаванче. Ето как изглежда. Да, точно така. Ако някой има зъби за чупене, може да го яде и така. Не, за самоотбрана. За самоотбрана, да. И пристъпваме към асемблиране, както казват някои колеги сладкари, на тортата. Да, след като всичките ни компоненти поистинат, подвърнат се, почваме да я стопяваме. Остава само да разбием маслото с крема, който вече е охладен. Вече имаме, Иване, готовия крем студен. Към него ще добавим масло и ще го избием, за да стане по-пухко. 200 грама, едно пакетче, каквото и да вземем краве масло е 250, оставяме 50 грама и на бавна скорост започваме да го разбиваме с миксера. Това изисква доста време, в интерес на истината, тъй като трябва да стане много добра хомогенна смес. Ако случайно сме допуснали някакви бучки при варенето, то тук е момента да ги изгладим. Благодаря за съвета. И ето, както ти казах, вече имаме готова хомогенна смес. Ако искаш, можеш да опиташ. С пръст, нали? Да, разбира се. В кухнята всичко се прави с пръст. Добре ли е? Много добре. Добре, нали? Още веднъж ще ти кажа. Още по-добре стана. Това е сметаната, която ми разби. Можеш да опиташ и нея, ако не си я пробвал още. Само да не хванеш захарна болест покрай тези проби. Не. Сега започваме направата на една торта. За целта разрязваме го на 3 равни части. Чакай така да ти помагам. Малко ми е хлъзгаво. Ето по тази структура се разбира, че всичко е свършено качествено разбиване, смесване. Да, има достатъчно порички. Да. Не много, не малко. Ако са прекалено много шуплите в блата, то тогава никакъв сироп няма да може да задържим в него и тортата след един ден, ако не я изядем, просто ще бъде изсъхнала. Така, сега започваме с сиропирането от вече направения сироп. Едно черпаче, това е средно голямо, честно да кажа, не мога да кажа 200-300 мл ли е, но горе-долу около 200-250 на всеки ред от блата е напълно достатъчно, за да се сиропира тортата. Така ще го отнести, да. Да сложим кремче. Виж какви шупли вече се е получило от маслото в крема. Като се избие добре, нали? На времето, преди да започна да се занимавам с професионално сладкарство, този крем много обичах да си го слагам в чаши. Към него добавях разбити яйца и така наречения баварски крем, белтъци, жълтъците един по един, в чаши с малко греляш или крокан. Докато крема не еволюира в торта. Ето, че ни благодаря ти. Моля. Сега слагаме крокана. Хубаво, колкото повече, толкова по-добре. Това е, може би, една от най-вкусните компоненти на тортата. Желателно е да сложим първо капака, тъй като, както виждаш, и аз малко съм го изкривила при рязането, с това можем да нормализираме нивата. В домашна обстановка почти всяка торта става леко крива. Това е чара. Но това я прави домашна. Само във фабриките стават перфектните форми.
и по това сладкишите се различават, пък и по вкуса. А когато е в Сега ще сложим разбитата сметана, която е като каймак. Вкусното в тази сметана е, че е естествена животинска, около 38% масленост. Да, какво значение има маслеността в случая? Ами маслеността помага при избиването. Ако е ниска маслеността на сметаната, тя не може да поеме достатъчно въздух, да даде обем и да се сгъсти като ето този каймак, който виждаш в момента. Затова е хубаво сметаната да бъде поне 38%. Отново слагаме крокан, счукан на гриляж. Хубав плътен слой, за да ни е вкусно. Така. И гледаме къде е най-ниска. Слагаме по-дебелата част. Горе-долу. Мисля, че догодихме да бъде сравнително равна. Няма да се излагаме. Да. Слагаме още сиропче. Тук май може да сложа още маничко. Аз специално, всички ме познават, че обичам доста сиропираните торти. И след което започваме да я зафилваме, замазваме и тем подобни неща. Докато зафилваш, ти спомена преди да станеш сладкар, си правила баварски крем и други вкусни десерти. Каква е професията ти или това, което си учила? Моята професия, аз съм работила като преводач дълги години. Завършила съм икономика. В старото време съм работила в отдел по международно сътрудничество. Новото време... С кои страни си сътрудничахте? Тогава си сътрудничихме предимно с ГДР и с Съветския съюз. Все пак аз съм доста... Не казвай възрастна. На години. Само това не искам да чувам. Аз съм от миналия век, добре. Така може ли? Ясно. Върви ли повече? Добре. Така, ето вече завършваме отгоре тортата. Ето, един крем и вече нещата придобиват почти като в сладкарница. Нали? Вида. Със сигурност за това време, за което аз я правя, един майстор ще направи 10, но и така вече ще преминем към нейното украсяване. Пристъпваме към украсата на тортата. Сметаната сме си я сложили в шприц, подходящ. Правиме бордюрче, да си